Следим развитието на една изключително важна тема. Комисията по досиетата. Общественици и пет партии не желат Антон Тодоров да е шеф на комисията по досиетата. ГЕРБ и БСП съвместно целят да ликвидират организацията, смятат пък от Да България и ДСБ, част от партиите, които излязоха с позиция срещу Антон Тодоров и евентуалното предложение на ГЕРБ, което може и да бъде гласувано. Екатерина Бончева от комисията по досиетата е при мен, за да коментираме тази тема. Здравейте. Здравейте. Този обществен отпор, подписките, включително срещу Антон Тодоров и желанието да има обществена дискусия на темата, кой да е председател на тази комисия. Вижте, за сега няма официална номинация, така че аз мога да говоря по принцип какво се случва, но мога да кажа, че това е изключително неприятна ситуация, защото комисията работи вече 10 години, два пъти има номинации за членове на комисията и никога до сега тези номинации не са предизвиквали такава съпротива. Никога. Комисията изгради, мисля, един добър авторитет и едно доверие към хората и това, което се случва, е опасно най-вече заради това, което може да се случи като авторитета и доверието на комисията. И преди обаче имало съмнение за това дали този, който ще стане председател на комисията, няма да изпълнява партийна повеля, но това не сме го видели черно-бяло в годините. Вие видял ли сте да изпълнява някой от комисията партийна повеля? Аз поне не съм видяла. Ето по думите на Антон Тодоров и той казва, аз вече няма да съм депутат от ГЕРБ, ако стана, ще изпълнявам всичко спрямо закона. Вижте, аз няма да го коментирам, господин Тодоров, по простата причина, че той все още не е номинация. Аз чувам и господин Цветанов, който е казал, че ако бъде разгледана и одобрена, това, което е сигурно до този момент, че има процедурни правила. Но самия факт, че има, аз също видях тази подписка, че има толкова хора, които са уважавани с авторитет, с различни индивидуалности. А знаете, че когато един човек е индивидуалист, той трудно влиза в някакъв тим, в някакво колективно решение, се обединяват по този начин, означава, че има голям проблем и има голяма опасност от един обществен скандал, което ще бъде изключително лошо за комисията и не само за комисията, а и за това, което хората виждат в тази комисия. Според вас, ако Антон Тодоров стане председател на тази комисия, това ще рефлектира ли и върху авторитета? Това, което ще каже тогава, когато има избор. Сега мога да кажа, че тези уважавани хора подписали, както и пет политически партии, които имат принципни възражения, показва, че има голям проблем. Така, БСП обаче иска нещо специфично и казва, че не цели да се закрие комисията по досиетата, но предлага архивът на комисията да се прехвърли в Институт по историческа памет, до където също ще има достъп всички български граждани. Дали има обща завера, така да кажем, между ГЕРБ и БСП за унищожаване на комисията, както твърдят и от Да България и ДСБ? Вижте сега, аз политически интриги няма да коментирам, но ще кажа какво се случи за тези 10 години. След като беше гласуван закона за досиетата, както той е популярен и с гласовете на БСП, те имаха представители и в първата, имат представители и във втората комисия, от страна на БСП започнаха едни атаки. Не само сега, а още в 43-я парламент. Сега към тази атака се присъедини и моят добър приятел Красимир Каракачанов, с чието гласове съм в тази комисия, който е подкрепил този закон. През всичките тези 10 години има няколко политически партии, те са три, които твърдо застанаха законодателно зад комисията. Не е имало натиск. Аз не съм усетила. Това са десните партии, когато бяха в парламента, ДПС и ГЕРБ. И тук трябва да кажа, че това е причината, според мен, заради която не може да има каквато и да била колаборация между тези две партии, за да бъде унищожена комисията. И тук искам да кажа, че има няколко имена и в предишния парламент, които законодателно са помагали на тази комисия. Това е господин Цветанов, господин Методи Андреев, Мартин Димитров, Петър Славов и така. Не може при това поведение последователно в подкрепа на комисията сега партии да предполагат, че има някакъв сговор. Но само ще кажа нещо. Споменахте БСП, обаче Апостол Димитров е бил част от комисията, но вече не е част от нея и е категоризиран като дясната ръка на Корнелия Нинова. На него отнема ли му е достъп до информация? Ами не ми е приятно да коментирам този въпрос.
този въпрос, защото не обичам така скандали. Комисията се опази от каквото и да било, но когато видях, че във Фактор по някакъв начин са стигнали, е стигнала тази информация, аз не мога да я отрека. Но това не доведе до сътресение в комисията, защото това, което е важно да се знае, този закон може да бъде променен. Със сигурност. Трябва да има някакви усъвършенствания на закона, аз 10 години работя. Но има хора, и аз бих завела госпожа Корнелия Нинова, да види тези хора, които четат съдбите си. Заедно с господин Сергей Станишев, който каза преди години, кой нормален човек се интересува от досиетата. Нека да видят тези, аз съм си, тези над 20 000 души, които през тези години са чели съдбите си, и нека отдадеме заслуженото и незаслуженото уважението към тези, които са претърпяли репресиите на режима. На финала да кажете, комисията трябва ли да продължава да съществува? Ами сега ситуацията е естествено, но ситуацията е много, много напрегната. Аз не обичам публични скандали и ще кажа моето лично мнение. Какво трябва да се случи от тук нататък? Никого не ангажирам. Според мен би трябвало да се успокои ситуацията, да се спрат номинациите, да се успокои ситуацията и в една разумна така среда да се вземе едно решение, което да запази не само достоинството на комисията и авторитета, но и достоинството на тези хора, които искат това да се случи и които четат съдбите си. Благодаря много. Екатерина Бончева, гост на предаването. Ще следим какво ще се случи с комисията по досиетата и какви номинации ще има, разбира се, в Народното събрание. Сега ред на рубриката „Чети етикета“.